Многоуважаеми дами и господа, в днешното ни предаване ще осветлим една друга тъмна страна от кризата в Украйна. Както руският телевизионен канал Русия 24 докладва, украинската Сайбър Беркут, която е една група от модерни активисти и се подвизава предимно в интернет пространството, е хекнала имейл трансфера на Сергей Власенко с една немска лекарка. Сергей Власенко е бившият адвокат на Юлия Тимошенко. От този имейл се разбира, че Власенко играе ролята на посредник в търговия на разменни начала за техническо оборудване срещу в детайли поръчани органи. Тези органи са били отнети от все още живи, ранени украински жертви от войната, както и от задържани в южните и източни части на страната лица, също така и от други канали на черно. На много места вижда населението търговията с органи като единственият отговор на загадката относно безследното изчезване в рамките само на няколко месеца на близо 600 човека от региона. Тези са били критици на актуалното киевско превратно правителство. Случайност? Скъпи зрители, от този доклад става ясно, че на хората им биват отнети органите по поръчка. Не е ли това един вид поръчково убийство? Не е ли нужно и тук адекватно правосъдие чрез съдебната система? Моля, помогнете и вие, чрез разпространението на тези нецензирани новини, за да бъдат разкрити тези военни престъпления и да се сложи край на това безумие. С този апел се разделяме. Довиждане!